Уважаеми зрители, първият ми гост е усмихнат. Повечето ми гости са такива. За мен е невероятно удоволствие да ви представя Моника Николова, художник и още нещо, Моника. Добре дошла, благодаря ти, че дойде. Аз благодаря за поканата. Изключително ми е приятно да бъда на гости тук, в това студио. И започвам с един подарък, нарисуван от мен, с заглавието Вяра. Защото каквото и да прави човек, нищо няма да му се получи, ако няма необходимата доза вяра. С пожелание да ти носи винаги на теб и на предаването вяра в доброто. Благодаря ти. Заповядай, благодаря ти. Много светлина има тук. Така е, да. Виждам в дъното и параклис или черква. Да. Благодаря ти, защото това, което правиш, носи светлина и за хората, и за тези, които се докосват до твоето изкуство. Още веднъж ти благодаря. Извинявай, че ще го поставя тук. Няма как, но как започна да рисуваш? Историята е много интересна, защото всъщност аз като малка много обичах да рисувам, но в един прекрасен момент една не толкова прекрасна учителка по рисуване много грубо се отнесе към една моя рисунка, подигра ми се публично и аз тогава повярвах, че не мога да рисувам. Впоследствие в строителния техникум, тъй като съм завършила строителен техникум, рисувахме съответно перспектива, рисувахме само с молив обаче. И тогава имах прекрасни оценки, но тази учителка в тази ранна крехка възраст такъв отпечатък беше оставила в моя ум, че аз заради това свое убеждение, че не мога да рисувам, не посмях да кандидатствам архитектура, защото, видиш ли, не мога да рисувам. Завършихме и както и да е, това е предисторията. Но години по-късно, вследствие на една, как да я нарека, дихателна практика, така нареченото холотропно дишане, на което бях отишла по съвсем други причини, всъщност ми се случи нещо много странно. Преживях някакъв спомен, дали е обяснението според психолозите, които водеха холотропното дишане, е, че това е спомен от предишен живот, но наистина преживях своя смърт в предишен живот. Много разтърсващо, действително, преживяване емоционално. Аз плаках, не можех да спра да плача 10 минути след като самото нещо приключи. И тогава психолозите ми казаха, че това е нещо, което се случва много рядко. Изключително рядко. Някой се връща в предишен живот, пък камо ли да преживее смърт. И казаха, че това се дава само на хора, които имат някакъв талант, носен от преди, който е значим за сегашния им живот, който е в полза за хората. Не е значим за него самия, а значим за хората. И тогава едната психоложка, на която съм ми много благодарна, Маргарита Вътова, ме попита ми: ти имала ли си някаква мечта като дете нещо да правиш, да пишеш стихове? И аз тогава се сетих, нали, за тая моя любов към рисуването и казах: да, всъщност имах такава любов, но просто така се случи, че никога до сега не съм я практикувала. И тя каза: ми, знаеш ли, искаш ли да пробваш, защото това е знак, нали, това е нещо, което трябва да пробваш. Следващата седмица аз ходя на едни такива курсове по рисуване, рисуване с пръсти. И аз в момента, в който тя каза рисуване с пръсти, все едно имах някакво като усещане за това, че аз рисувам с пръсти, нали, с цветове, конкретно с маслени бои. И отидох. И така почна. Това беше 2013 година. Така се възобнови искрата. И беше много интересно, защото още първата ми рисунка, която направих, самата преподавателка казва: ти сигурна ли си, че никога не си рисувала? И аз казах: в този живот със сигурност не съм, нали, в други може и да съм. И така започнах да го развивам. След това при един руски художник ходих дълго време, Александър Сергеев, близо 5-6 години. Всеки месец той идваше на посещение и продължава да идва. Ходих, за да развивам този талант. И така, просто в последните 10 години това е всъщност нещо, което наистина ме изпълва с
с удовлетворение, с страст и с, как да кажа, и ме лекува, всъщност. Може би това е най-съществената част. Аз ще помоля колегите, помолих ви за ваши картини и снимки, които имате, за да не коментираме всяка. Нека пуснат това, което сте ни предоставили и ние да продължим разговора. За мен е много интересно как се рисува с ръце. Така ли продължавате сега? Не. Сега комбинирам доста техники, защото в процеса на тези 10 години аз ходих при няколко различни художника. Наистина го развивам. Тази страст иска от мене да я развивам. И аз най-дълго изучавам рисуване с шпакла, не с ръце, но комбинирам и двете в... Не ползвам четки. Казвам си, четки ползвам много рядко и то ползвам четки за боядисване, не четки за рисуване. Така че комбинирам техника за рисуване с ръце, рисуване с шпакла и рисуване с големи четки, които са всъщност за боядисване. А как се рисува с ръце? Ами, просто се поставят боите, маслените бои върху платното и с пръсти се оформят нещата. Могат да се смесват и на платното, нали, първо на палитата, извинявам се, с шпакла и след това да се нанасят с ръце. Но това е и най-лесният начин за хора, които никога не са рисували, да направят една истински красива и творческа картина. Добре, пак от кухнята. Предварително скицирате ли? Аз виждам тук, докато тече цветя, пейзажи. Ето тук, това е невероятно с светлината. Използвате някъде, като излезете и седнете и видите нещо красиво в природата, да го нарисувате, или цвете, или сядате и то идва само? 99% от случаите рисувам без някаква предварителна идея какво ще излезе на платното. Оставям процеса да тече. То е някакво усещане за водене. Някакси аз даже когато започна да рисувам 5-6 часа, не се сещам нито да пия вода, нито да ям. Нали, все едно тялото изчезва. И много интересно усещане, защото наистина понякога нямам и спомен точно как съм го нарисувала. Все едно някой друг рисува през мене. Странно е, но така се получава наистина. Особено в първата част, нали, когато нанасям фона, процесът е абсолютно свободен. Просто аз съм един проводник, ръцете ми са един проводник на нещо, което се случва. Нанасям фона абсолютно без всякаква предварителна идея какво ще бъде. Оставям се на процеса. Чисто творчески процес. След това вече след като нанеса фона, ми изплуват идеите, образите. Те изплуват наистина образи в самия фон. Тоест по някакъв начин подсъзнанието нанася, съвсем несъзнателно нанася или изплуват, не знам, някакви образи и след това вече решавам какво ще бъде. Добре, там къде сте били? Забравих какъв е този метод за дишане. Холотропно. Пак е холотропно. Да. Беседвали ли сте с хората, които са изнасяли лекции там за сънищата? Защото обикновено някои тълкуват сънища. Вие казахте, че сте сънували своята смърт, нали? Това е връщане в някакъв или паралелен свят. Да, или е паралелна реалност, да. Или беше някакво време назад, в смисъл 15 век, някакви такива. Да. В смисъл облекла всичко, архитектура напомняше на средновековите, тъмните векове. Но какво казват за сънищата? Сега, ние там конкретно не сме обсъждали. Или за картините, които вие рисувате, ако сте след това си беседвали с тях за това как ви идва, как го правите, как след това се концентрирате и излиза на платното произведение. Ами, аз имам доста сериозен интерес и в тези теми, които са откъде всъщност идва вдъхновението, как правим връзка, нали, как излизат такива неща. И това, което за мен е истина, че ние по някакъв начин влизаме в общия информационен слой. И оттам черпиме някаква информация. Сега не знам така ли е или не, но факт е, че не го правя съзнателно, не го правя нарочно, не е планирано. То се случва.
И продължава да е така. И продължава да е така. И това е нещо, което самата аз, когато правя, наистина ме зарежда. Извинявайте, тук виждам сега един град. Да, това е рисувано по снимка. Аз това казах, че добре, 99% са нещата без предварителна идея, но това е рисувано по снимка от един град в Италия, Проси да се казва. Вдъхнови ме изключителната цветност в самия град, колорита, и дори когато рисувам без предварителна идея, почти винаги някъде ми се иска да сложа храм, да има този символ. Имаше един период, в който почти във всяка картина някъде имаше този символ. Сега това, което си мисля, че е мисия на всички хора, които се занимават с изкуство, включително и смеха, нали, който за мен е най-голямото изкуство, мисията на всички видове изкуство е да предават послания. Нали така, да предават послания на колкото се може повече хора. Дали ще е книга, която ще стигне до много хора, дали ще е картина, която ще се види от много хора, дали ще е предаване с послания. Това е истинския начин да се предават послания за мен. А специално чрез цветовете се предават и много емоции. Вибрацията на всеки цвят е свързан с различна емоция. Всяка една картина, не само моя, на всеки един творец, буквално влага себе си, влага душата си, влага моментното си състояние, моментната си емоция. Аз имам периоди, в които съм рисувала, като цяло всичките ми картини са много цветни, но имам някакви периоди, в които картините са ми много тъмни. Аз тях не ги показвам, въпреки че може би те да харесат на някой, който в този момент има нужда точно от тази емоция, от тази вибрация, от тази енергия. Интересно е, че влизайки в галерията, различните хора са силно привлечени от нещо конкретно, което не всички харесват едно и също. Всеки си харесва нещо, което го е привлякло на подсъзнателно ниво. Няма обяснение за тези неща, нали? Няма такива научни обяснения, но всъщност не е точно така. Напоследък науката много напредна, квантовата физика, всичките тези теории за енергия и вибрация дават всъщност логично обяснение защо едни хора са привлечени от една картина, други хора от друга. И аз за това винаги съветвам, когато някой дойде да си избира картина, какво ще ми кажете за така? Викам, хора, няма нужда да ви разказвам. Погледайте и усетете. Нали, връзка, тя излъчва. В момента, в който нещо ви докосне и ви развълнува и ви привлече, това е от което вие имате нужда. Така че важно е хората да се доверят на вътрешното си усещане, на интуиция ли ще го наречете, но на това, което ги привлича. Добре, казахте галерия. Къде могат да се видят картините? Галерията се намира в центъра на София, много близо до малките 5 кюшета, улица Хан Аспарух 48. Постоянна е? Постоянна е. Всъщност аз там по-скоро го приемам като ателие, в което рисувам и излагам това, което съм нарисувала. Да. Мъничко е, но какво значение има размера? Важно е сърце да е голямо, нали така? Да. Важно е това, което правиме и което даваме на хората да е от сърце. Аз смятам, че това е наистина възможност, място, където доста хора минават в центъра, да се отбият и да видят и да усетят. Нали? Дори да не купуват, просто да усетят. Знаете ли колко интересно? Лятно време аз държа винаги вратата отворена. Няма дете или куче, което да не иска да влезне в галерията. Което е показателно за това каква е енергията вътре. Децата и кучетата са най-чистите създания. Животните, нали, по принцип. Те нямат предубеждения, те нямат наслоените филтри на зрелите хора. Те усещат първично къде нещо е чисто. В смисъл, къде и влизат без изобщо... Ще сменя темата. Последния път, когато се видяхме и се смяхме, защото ние като колеги от Мейто ще продължаваме да го правим. Стана въпрос,
че правите за децата неща, които трябва да споменем тук. Да. Молба, разкажете. Да. Това нещо с децата е пак следствие, някакси пътя ме води. При мен нещата, случая с рисуването изобщо нищо не е планирано. Всичко е съзнаци, които аз просто следвам. Рисуването като процес да рисувам с други хора и да им показвам, започна пак през едни такива събирания, така наречените ретрити, не знам българска дума, бих искала да намеря българска дума, но на такива духовни ретрити, където хората знаеха, че съм започнала да рисувам и ме помолиха, нали, да им покажа. И по време на COVID-а всъщност също така започнах да рисувам с моите приятелки от танцовия състав. Първо с тях. Този процес даже е нещото, което много повече удовлетворение ми дава, отколкото това аз да нарисувам картина. Защото начина, по който виждам, че се чувстват хората, това щастие, което излъчват, след като някой, който ми каза, аз не мога да рисувам. А няма такова нещо. Всички могат да рисуват. Въпросът е да се освободят от мисълта, че не могат. При децата това го няма. Нали? Това при възрастните аз не мога да рисувам, го няма. Децата експериментират. Те нямат тези вече наслоявания на възрастните. И с децата започна по много интересен начин, пак покрай приятели от тенис групата, техни деца, лятото, какво да правят, защо не им организираш едно рисуване. И аз организирах рисуване за децата, които са от корт. Децата на нашите приятели тенисисти. Като първоначално си мислех, че с деца това ще е много сложно. Нали, маслото изисква повече техника, повече, нали, цапа. Но като им казах на децата, деца, ето тук имате едно платно. Родители не присъстват, задължително забранено за родители. На това платно забравете всякакви ограничения. Забравете какво не трябва. Нали, имате пълна свобода да направите каквото искате, защото те веднага започват. Как да го направя това, как да го направя това. Така, аз ще ви покажа само как се работи с шпаклата. Смесвате, бъркате и мажете на... Ама каквото ви дойде. Не искам да мислите какво трябва да стане. При децата е много лесно. Не при всички, да. Има някои, които се притесняват, вече имат притеснения, но повечето рисуват наистина с голяма свобода и изключително са щастливи за това, че има място и има начин, където да нямат ограничения. Много са ни претоварени децата. Знаете, ходят на английски, ходят на спорт, ходят на какво ли не ходят, навсякъде има изисквания към тях, навсякъде има очаквания, навсякъде има оценки. Затова не дейте да гледате на рисуването, това е обращение към родителите, като на нещо несериозно. Гледайте като някакъв изключително невероятно добър начин за разтоварване и за почивка на вашите деца. Защото децата наистина са изключително щастливи и от процеса, и от това, което са направили. Аз, разбира се, им помагам, нали, в някакъв етап по-късен, когато искат нещо конкретно да направят, но 90% те си правят, фона си го правят абсолютно сами и при тях се появяват фигури и при тях правиме неща, нали, които са излезли и несъзнателно, нали, ги оформяме след това. Така че рисуването за децата и рисуването с децата за мен е най-голямото удовлетворение. Добре, ще очакваме сигурно една изложба от рисунки на деца. Да, между другото, тя и в момента все още има част от картините, които рисувахме последно. Всъщност ние рисувахме на тенис корта, където ме покани собственичката на 1540. Там рисувахме и тъй като там има голямо кафене открито, по стените на това кафене все още стоят рисунките на децата, с които рисувахме последно. И е много приятно и като обстановка, и като всеки, който дойде, пита кой е рисувал тия рисунки. Всички са учудени от това, че и те децата бяха манички от 5 до 12 годишна възраст. Нали? Най-малките, разбира се, не могат да правят някакви фигури, но пак правят абстракции, които абстракции
примерно един велик именит художник би продал за много пари. Но малките деца правят много интересни абстрактни картини. Аз благодаря, че ми бяхте гост. Давам ви думата да пожелаете нещо на зрителите. Аз помислих предварително за това, защото знам, че много бързо ще изтече времето и това, което искам да отправя като послание към зрителите е да не забравят, че освен физическа храна, от която има нужда тялото, имат и душа, която душа има нужда от храна за душата. Това са всички видове изкуства. Това е една добра книга, това е да разгледат една изложба, да отидат на театър, да отидат на концерт, да отидат да потанцуват народни танци. Всичко това е храна за душата. Няма как човек да се чувства добре, ако набляга само на едното или само на другото. И има нужда от баланс. Така че това е моето послание. Не забравяйте, че имате душа и я хранете. Благодаря ви, уважаеми зрители. Моника Николова ми беше скъп гост. Благодаря ви.